want to do anything to scare your children. That's the last thing we want to do. We don't want to scare anybody. Ако е грешка, Бог защо с теб ме срещна? Защо сега, когато плача, няма кой сълзите да изтрие? Ако е грешка, Бог защо с теб ме срещна? Защо сега, когато плача, няма кой сълзите да изтрие? Ах, боли, боли ме, няма на кой да разкажа, че грешката с теб искам да повтарям, да повтарям, да повтарям. За теб ми напомня, дрехите ми още миришат на теб. В ръката ми усещам още твоята ръка. Липсваш ми, написал съм го в целия град. На всяка